Аричка. Айде, мамо, да скачаме тук. Искаш ли? Ела сега тук. Ара, ела. Ела тук. Ара, ела. Ела, ара. Ара. Аричка, ела. Аричка, ела тук. Ела тук. Айде сега. Айде сега, ела тук. Ела, ара, ела. Тук. Скок. Да, да. Скачи си ти. Ела пак. Айде. Тук скок. Ара. Ара, ела. Ела. Ама ела тук да виж. Ара. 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 Ей така, виж. Ела, погледни сега. Ара, гледай. Гледай сега. Оп, скок. Хоп. И прескачаме. Хоп. Ела, Ара. Оп. Оп. Айде, ела и ти сега. Хайде. Ара. Ела. Ара. Айде, ела. Ела сега тук. Тук. Ела тук. Тук, Ара. Тук. Тук. Ела тук. Тук. Ела тук, Ара. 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 Ела тук. Тук. Ара. Ара. Ела тук. Дръж. Дръж. Седни. Ара. Ара. Тук. Ара. Тук. Тук, ела. Тук. Ето, дръж. Ела. Хайди. Ела тук. Ела тук, де. Ара. Ара. Ела тук. Ела, де. Гледай си работата. Mind your business. Ела тук. Ела. Седни. Стой. Айде, ела сега тук. И не искаш. Добре. Що не искаш. Добре, айде. Айде вкъщи. Добре.